веднъж ли, дваш ли вече, в книги, вестници и речи става дума за хлапета, като тези тука двете. Лудори да вършат нови, те са винаги готови. Днес, дечица, аз реших в картинки и в стих за героите да разкажа, лудорите да покажа, пакостите техни да покажа. Аз съм Макс, а аз съм Мориц. Той е Мориц, той пък Макс. Вдигнали солия, значи там били сме ние. Вдигнали са олелия, значи там били сме ние. Вдигнали са олелия, значи там били сме ние. Значи там били сме ние. В двора виждате как шета най-добрата леля Грета. За кокошки и петли тя от зала ли. Ще попитате, защо ли си създава главоболие? Ползата е тук голяма. Той съмнение за мен няма. Че и кокошки проста раса, яйчица редовно снасят. Те полезни са, защото много вкусно е месото. Трето, всякоя година получавам перушина, с която вместо с вълна, аз юрганчето си пълня и на топличко си спя. Трябва да направим нещо, да им стане по-горещо. Фокус, мокус, хоп, готово. Царици, ето хлебени корици, да ги разделим по-равно и да си похапнем славно. Започвайте! От очите сълзи жарки, край на всички мои прежни чувства светли надежди. Ах, уви, уви, каквото ми запълваше живота, висна горе на дървото. Аз съм Макс, аз съм Мориц. Той е Мориц, той пък Макс. Нова пакост пак ще сторим. Утре в неизвестен час. А сега заспете с нас. Лека нощ! Лека нощ! Лека нощ!